mówiło podłoża było. Tutaj zjana te, bistero do kato, a kieme kosava dire osma, me vastensa davati corona, tu mante valine. Отношението на Исус Христос прямо закона можем да отворим Библиите си в Йоан 8 глава. Там има един епизод от живота на Исус Христос, който доказа и показа, че всъщност само Той и единствено Той може да те спаси. И че ако мрази нещо истински, то това е закона. Ако закона казва смърт, Христос казва вече живот. Един ден, когато Исус Христос е бил, всички фарисеи хванаха една жена в самото място на прелюбодейство. Обърнаха се към него и му казаха: Исусе, тази жена бе хваната в самото дело на прелюбодейство. Според закона, тя трябва да умре. А същата жена знае, че закона казва смърт и че никой не може да я измъкне от проклятието на закона. Тя знаеше, че за нея няма шанс да бъде спасена. В никакъв случай. А те отиват при този, който е най-вярващия учител. Същият учител трябва да каже, щом закона казва смърт, значи смърт. Тогава Исус Христос се обръща към тях и към окаяната жена, която чака своята смърт. За нея просто никой и нищо не може да й помогне. Тя трябва да умре. Така говори законът. Тогава Христос се обърна към всички и каза: който от вас, който е праведен, нека пръв хвърли камък
върху нея. Да. Господ до този момент пази закона. Исус до този момент пази 10 Божии заповеди. И когато чуха това, всички те си разотидоха. Защото никой не може да спазва закона. Тогава Христос застана пред нея и каза: жено, осъди ли те някой? А тя каза: не, Господи. Моля ви се, слушайте внимателно. А той беше праведен. Според закона, той трябваше да вземе камък и да хвърли пръв върху нея и тя да бъде убита. Така говори закона. А той каза: и аз не те осъждам. Само аз съм праведен. И според този закон ти трябва да умреш. Този закон иска смърт. И аз ще умра вместо тебе. Да. Христос разруши закона с 10 заповеди. Тъй, защото ти и аз днес да бъдем сигурни в нашето спасение. Понеже знам, че това, което сега говорихме, ще бъде излъчено в интернет. Искам да се обърна към всеки, който ще слуша това, което говоря. Независимо кой си, независимо колко си грешен, независимо